Пред пълна зала Раковски във военната Алма Матер беше представен документалният разказ на военния телевизионен канал «Просто войник», филм посветен на житейският и професионален път на трима командоси от специалните сили. Заедно преминали през всички форми на обучение и решили да заминат за Ирак. Заедно преживели кървавия Стефанов ден. Най-разтърсващата част от разказа и на тримата е преживяването им по време на атентата в база Индия на 27 декември 2003 година, когато загинаха петима български военнослужащи и 65 бяха ранени. Поздравителен адрес беше изпратен от президентът Румен Радев. Много са посланията, с които наситен филмът. За цената на другарството, за доверието, за работата в екип. Макар и бивш кадрови военен, дълбоко ме докосна прозрението на един от тях. За това, че ние българите сме някак по-различни от другите нации, бойци сме по природа. Идеята на лентата е да покаже какво мотивира съвременните български войни да служат на родината, как се поражда приятелството и истинските човешки отношения, създадени от времето в редовете на българската армия. Филма не декларира мотивационния механизъм. Не посочва с пръст какво са искали тези хора. В коментарите на разказите и в обществената малва, знаете, шефства приказката, че парите са мотива. Как и защо избрава заглавието на филма авторът и режисьор на «Просто войник» доктор Силвия Сиракова разказва. Просто войник е за мен нещо, с което се не понижавам качествата на войниците. Да, велик е нашия войник. И за мен няма нищо по-достойно от това да си просто войник от многовековната българска армия, оставила костите си в земята ни и поляла с кръвта си. Просто войник е филм за всеки български военнослужещ, който се е клел да служи пред триколора, защото всеки един от тях остава български войник до края. Просто войник ще се излучи в ефира на военния телевизионен канал на 27 декември.